Здравейте, приятели! Сега ще ви обясня подробно всичко, защото има голям интерес, за което ви благодаря. И да, всичко как сме го направили. Значи първо сме си пуснали инсталация, контактите, CVT кабел, това е CVT кабел, който е по-добрия кабел, за който не знае, това е кабела. Имаме 10 метра кабел за контакти, 10 за осветление до таблото, като 20 метра кабел са около средно 50 лева да ги сложим. След това сме фугирали камъка, изчистили сме го идеално. Бавно става, но става много добре. Чисти са хубаво от пръста, фугира се с бял цимент. Белият цимент се бърка един път, след това се оставя 5 минути, бърка се втори път, се почва да се работи. Като аз ползвам един шприц. Сега ще ви го покажа, защото ми е много удобен. Не му правя реклама, просто споделям какво ползвам. Това е шприца. Не знам дали се вижда хубаво, че с телефона снимам. Шприца струва в рамките на 20 на лева, нещо такова, с 5 накрайника е отпреди, който ви е удобен, не го ползвате. Имам 3 контакта в стаята, един ключ. Като ключовите контакти са хубави, не са скъпи, 5 лева струва единия, той са 20 лева, 3 контакта, един ключ. Фуга за тази стая, тя е 3 на 4. Съм изхъбил някъде около 10 чувала, много заминава. И по 14 лева чувала, той са 140 лева. И гредите също са играчка, трябва да се изчистят идеално. Те бяха стари греди, сега съжалявам, че не съм ги снимал, не знаех, че ще има интерес. И чистят се идеално, минават се с импрегнат какъвто цвят искате. Пък също може да си ги лакирате, само че лака е скъп и ще отиде много лак. 30 лева струва импрегнанта за 100 квадрата, ще лакирате 10 къщи. Ще импрегнирате. Цвета си го харесвате ви. От осветителните тела ви кажа, че може да си ги направите, той са просто дъски или от старо буре си ги режете, или материал, който могат да ви го минат на някаква преса и да придобие този вид. Просто супер елементарно. Само фасонките си купувате, там по 3-4 лева фасонката. Тавана е гипс картон. Между гредите, пространството. Елементарно, просто, всеки може да го направи. Тук слагаме един профил UD, тук слагаме един профил UD, слагаме картона и сме готови. Това е цялата философия, нищо сложно няма. И настилката, както ви казах предния път, каквото си изберете, ламиниран паркет, плочки. Това е общо взето за една стая. Просто никакви пари, като време хвърля време, но става идеално. Поне за мен става много добре. Благодаря ви много.